Прогнозата за времето достига до вас с любезното съдействие на Метео ТВ. Минималните температури на въздуха ще бъдат от 13 до 18 градуса, по морския бряг до 20-21 градуса. Сутринта ще има облаци по Черноморието, които следобед ще се задържат. Следобед над северните и над южните райони облачността ще се увеличава, но валежи не се очакват. Вятърът ще бъде умерен от изток със скорост до 8 метра в секунда или до 28-30 км в час. Максималните температури на въздуха ще бъдат от 27 до 32 градуса. Градусите по черноморските ни курорти ще достигат 27-29. Над Добруджа облачността ще се задържи разкъсана. В района на Шумен времето ще бъде слънчево и топло. Дневните температури ще достигнат 28-29 градуса. Сряда, след временно намаление на облаците, след обед от юг отново облачността ще се увеличава. Очаква ни слабо захлаждане на времето. В четвъртък ще има значителна облачност с превалявания в югозападните райони. В петък ще има повече слънце над страната. След обед от запад отново ще се заоблачава. През нощта срещу събота ще превали на юг от Бургас. Валежните зони с по-съществени валежи ще бъдат над северните части и по Атлантическото крайбрежие, където ще бъде и ветровито. Сме Метео ТВ, винаги информирани и подготвени за капризите на времето.